30 секунди да пиете пира, докато Светло пита папа как се свири следващото парче. Две репетиции, копелета. И онези. Само да кажа, това е най-първите, най-първите парчета. Задаваме един прост въпрос, 21 век не изгледа. Най-първи век, на ние, забрани под мотуша, на нечи интереси. Имаме си всичко без душа и име, обърканите, просто мъжи, малени реакции, не е обърняло, стигаме се факти, живеейки тяло, продадени от себе си, друга валена цена, материален неуспех, къща работа кола. Успех на живота в класа и тази като пари и пари. Искаме нещо за изгодените ми. Не можем да избираме, не мога да ти получи тата успеха на живота. Аз съм ти кръви пари, върнете ми нещо за изгубените дни. Има вода, научихме се първо, да тебе без зла, и от тебе е бързо. Животът е такъв, научено, признава няма да бъде, оставете робот. Сега може да питаме всички. Той първи век, това сме ние, той първи век. Той първи век, първи век. Това сме ние, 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 това сме ние. I love you, my God, that's my Ей да намерите на Любчо очилата. Ние днеска едва го познахме, тя не е носила очила, защото сме на хипар. Обаче намерете на Любчо очилата, моля ли? Бъдете джентълмени, бъдете джентълмени. Ron is not like the voice to go. Понеже. Най-сериозните момчета. Най-сериозните момчета. Поля се напуква, обаче очилата на Любчо се здрави ви. Данчо е тук, не съм го виждал 20 години, го е там Данчо. Данчо е червилата, само познати. Не съм го виждал 20 години. Следващото парче, няма да продължавам тази история, обаче един от най-ярките ми спомени с теб е един концерт в Монтана, първият концерт в Монтана, който беше в памет на една приятелка от Деси, една от най-красивите момичета, които сме виждали, и чухте твърде рано. И този концерт беше нещо, което не може да се представите, беше някакъв балата, някакви талашите. Цялото нещо издригна в най-гневното и отчаяно поглед сме виждали някога. И следващото парче, което е много пълно парче, нека си спомняме за Деспите, за Гастона, за Манкузо и за Ники другия. Гастона жив И ли за е? малкия. Гастона не е един братле. Баси, сега научи. На всички ваши познати, които не са тук, направете една музика. За всички, които ги няма. Mira carajo, no te voy a dar fácil.
Хиляди мъже са стомарени очи, скъпи ни берат, ужасноват къщи, кажи ми тогава сменят скъпи рими. Отдале листата, кажи ми дали, ще мога да забравя отдале листата, кажи ми къде, да забравя забравята. За всички любими хора, които не са сред нас. Аз сега